Добър вечер. Току-що приключи съвета по сигурност към Министерски съвет. Бяха изказани мнения от всички парламентарно представени групи на база на изнесените доклади от съответните министри и от службите. Ясно е, че геополитическата динамика е предопределена от войната в Украйна, както като причина, така и като следствие от всички процеси, които се развиват не само в Европа. Много ясно беше заявено, че България не може да си позволи нито активно, нито пасивно да бъде поставена в ситуацията да избира подкрепата си и отношението си за войната в различните тенденции, които се изразяват от Европейския съюз и от Съединените американски щати. Ние ги разглеждаме като съюзници в НАТО и като съвместен гарант за защита на националната ни сигурност. Обединихме се около разбирането, че справедливия и траен мир може да се постигне като мир чрез сигурност за Украйна и за Европейския съюз. Аз благодаря на всички участници за техния конструктивен тон, защото всички изхождахме от разбирането, че пъзела за националната ни сигурност е споделена отговорност на политическите сили. Затова и всички решения, които България ще защитава, са базирани на решения, които са взимани в Народното събрание и в хармония със същите решения. Бяха обсъдени рисковата за националната ни сигурност в хипотеза на продължаване на войната, както и в хипотезата на прекратяването на войната, както хипотеза свързана с участието на Съединените щати, така и хипотези свързани с оттеглянето на Съединените щати в различните форми на подкрепа и участие. Разгледахме също и възможностите, които предоставя инициативата REACT на Европейската комисия. Възможности в три направления. Първо, генерирането на ресурс в нарочен фонд, който да даде възможност на страните членки, в това число и на България, за реиндустриализация на военната си индустрия. Възможностите, които се дават през националния бюджет с възможността за дерогация на клаузата за дефицит, както и възможностите за използването на Кохезионния фонд и други фондове на Европейския съюз за генериране на ресурс, който по думите на председателя на Европейската комисия ще възлиза през следващите няколко години на близо 800 милиарда евро. За нас е важно да използваме тези възможности, за да сложим нашата военна индустрия на коловоза на нейното екстензивно развитие с по-добра координация между публичните и частните предприятия в сектора. Благодаря ви.